ще покажете някакви умения на Майкъл Джексън, независимо какви. Нещо си, някакво специфично. Примерно, аз се сещам за плащането, мисля, че става за... Нещо си трябва да направите, независимо какво. Подзвуците на Майкъл Джексън, правите нещо, какво се сетите за въртане и самата публика ще оцени за какво става въпрос. Окей? Okay? Независимо какво. Импровизация, пълна импровизация, какво се сетите на Майкъл Джексън. Готови ли сте? Така, майстро, приготви си някакво парче на Майкъл. Имате ли претенции за парчета? Може да си изберете, ако искате. Ти не ги забеш. Добре, е това макенти, че се хвърляш, чукни. Енчо въобще не му дреме, даже не знае парчета, обаче ще метира Майкъл Джексън. Добре, аз е така се включих в едно такова имитация на Мерлин Менсон. Сега си го измисли. Така, готов ли си, майстро? Да, така, айде аплодисменти първо за Енчо, ти си първи, няма как, стани, заповядай тук. После ще ти дам микрофона. Аплодисменти за Енчо! Така, 5, 4, 3, 2, 1, старт!